нашите момичета излизат. Великолепните момичета, красиви, талантливи, интелигентни, жадни за победи. Много са мотивирани, много креативни. Всички ги обичат. Обичаме ги. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за отбора на България! Българският ансамбъл. Симона Дякова, Лаура Трас, Мадлен Радоканова, Стефани Кирякова, Ерика Зафирова. Успех, момичета! С уникални трига, красиви. Чудесно спасяване, браво. Страхотни са нашите момичета. Браво, браво. Очистено, какво ли имаме в душичките на тези момичета? Ами то като минат няколко секунди, като станат, вече не мислят за това, мислят как по най-добрия начин да представят композициите си и успяха. Браво, момичета. Поздравления. Едно огромно браво от цялата българска публика, която аз на момичета. Страхотни, много сложни размени. Поздравления. Очакваме оценката на България. Допуснаха една грешка на риска. Няма да бъде зачетен на риска, но като цяло просто бяха фантастични. Независимо от грешката. А за сега Япония начало с 23,50. Очакваме и оценката на българския ансамбъл. Разбира се, наближаването следва индивидуалния многобой и прием стартите. Така че напускайте залата. Уникалното смесено съчетание по музика от саундтрака на Най-великия шоумен. Едно невероятно шоу преди малко направиха нашите момичета. Много артистични, много танцовални.
Но така се става голям, така се става шампион с такива композиции. И двете нови композиции са наистина прекрасни, уникални. Кое е по-харесвано? Всеки има различно мнение, има, да. И това е най-хубавото. И мнение, което значи, че и мнение и вкус, което значи, че и двете са много силни. 24 400. Първи сме в този за сега. За сега предстоят и още 8 изпълнения, но след 8-те съчетания в група А ще наблюдаваме след церемонията по откриването, което всеки момент ще започне. След кратка пауза отново се връщаме в Арена Армеец.